И здравейте, хора! Днес ще цъкаме Brawl Stars, да спечеля, но вече мога да записвам. Все още не сме чак толкова много абонати. Вчера направих около 11 видеоклипа, но вече днеска е 12-я с Байнаут, а сега има и Brawl Stars. Като цяло аз съм пратил да сега 2 клипа за Brawl Stars, но това бяха профили на едни мои приятели. Ще успеем да влезем, ако ми зареди, да. Ако не, абе, ето, connecting to server. Чакаме да се зареди и почваме. Другото, пишете в коментарите колко купи сте. Аз съм 16 сега. Не чак толкова много, ама за 2 дни направи 2000 купи. Опа! И двамата умеляхме. Това беше този скил, бе, брат. Сега смек. И седи моят приятел. След малко. Хора, какво ви се паднало от легендарката в шопа? Не ми се падна от пикика, но по принцип от ранкът ми се падна ханг. Аре, Шели! Най-гадното на Мек е, че не може да стреля надалече. Доста надалече. Застръвам, че ще Шели е с гаджет. Чак сега ли е с гаджет, бе? Бат. Не можеш да ми кажеш, че това е без гаджет. В смисъл, тя не стреля чак толкова надалеч. Това са около... Вижте това, Мек не стреля толкова надалеч. Тази Шели е много досадна, бе. Не, фан. Убит съм, бе. Минус са 2 клипа. Нищо. Сега на... И... Сега на кой време? Не знам. Не беше много добро игрането ми, ама по-късно ще ви снимам и още. Айде, чао. И да се абонирате, защото за вас го правя. Ако не се абонирате, няма да има видеа.